Троицата в крайното класиране преди да се вмести сред тях Мария Петрова. Хубаво е, че завършва с най-впечатляващото си съчетание – топка. Да бъде в тройката, но да бъде по-напред. Едно много тежко състезание за Мария, както и за Диана Попова. След като преминаха през Европейския шампионат в Штутгарт, Олимпийските игри в Барселона, след като бяха на косъм от отказването си от активна спортно състезание.